Здравейте и добре дошли в това видео. Днес ще разглеждаме турнирите на One Piece TCG по случай една година от създаването и пускането на играта. Или с други думи, First Anniversary Tournaments, които ще се провеждат от 8 до 29 декември, а при нас в България ще има на 9, 10 и 17 по последни данни. Ще ви уведомя, ако се появят и още такива, но като цяло и тези дати са достатъчни, защото след тях идват празници и става малко тежко. Та, както казах, ще разгледаме какво представлява този вид турнир и най-важното, ще ви дам различни съвети и разяснения относно това как да играете на тези турнири и какво може да си имате на едно на ум за тях. Да започваме именно с това какъв тип са турнирите по случай първата година от създаването на играта. Най-просто казано, това са Sealed турнири, сиреч, в които трябва да отваряте пакети от определеното издание. В случая ще са 5-то бустер издание на One Piece, Awakening of the New Era, и ще се провеждат в формат като на pre-release. Ако не сте запознати добре с pre-release състезанията на One Piece, може да видите това видео тук, или да изгледате най-новия шорт в канала. Там съм съкратил малко обясненията, но поне хващате основната идея. Като цяло всичко е абсолютно също като на pre-release. Наградите също са подобни, само че вместо да имат щампа pre-release, картите, които ви дават като участвате в този турнир и за награда, ще имат щампа First Anniversary, което според мен е доста добре и като цяло би трябвало и да държи по-висока цена, защото това все пак са специални карти за първата годишнина на играта. Та след като набързо минахме през основното, е време и да се включим към съветите, които трябва да ви дам. Естествено няма как да не започнем с лидерът на тестето, понеже той е най-важната част. Естествено не можем да споменем на първо място двамата лидери, които са най-играни от момента на създаването до сега в този вид формат, а именно Зоро, който като му сложим един дон, всичките ни характери стават с 1000 по-силни, и Юстас Кид, който може да прави по 2 атаки на ход. След тях бих могъл да кажа, че Катакури е много добър и стабилен лидер, понеже ако му сложите дон и атакувате, може да видите вашия живот или противниковия, да го наредите както на вас ви се иска, и по този начин и Катакури ще стане с още 1000 по-силен, т.е. вместо за 6 ще атакува за 7, което е много добре. И Ямато, жълтия лидер от стартовото ST9, е много добра също, защото когато има дом под себе си и имате 2 или по-малко карти живот, в противниковия ход тя става с 6000 сила, следователно противникът ви трябва да дава повече дон за атаките си. Лоу от стартовото тесте на тримата капитани, който има ефекта, че може да минуснете 3 дона, да сложите най-отдолу на тестето на противника характер с 3000 сила и после да изиграете от ръката си някой ваш характер с 4 кости или по-малко. По този начин ще се отървете от малките блокъри на противника и ще поставите нещо на полето, което може да ви помогне в следващия ход за атака. Лилавият лидер Люфи от новото издание, който има ефект, че може да си добавите най-горната карта на живота и ако случайно имате 0, 3 или повече от 3 дона на полето, може да си добавите още един активен. По този начин ще имате голям дон адвантидж и ще може да играете по-силните си характери по-рано от противника. Да не забравяме и Енел, който въпреки че е едноцветен има 4 живот, но по мое мнение е много труден за убиване, понеже в противниковия ход, ако живота на Енел стигне 0, можем да поставим най-горната карта на тестето си в живота, но трябва и да дискартнем карта от ръката си. Следователно накрая на противника ще му трябва цели 3 атаки, за да може да ни победи. Така че Енел е доста голямо препятствие. След като минахме през лидерите, е време да се насочим и към картите, които ще използвате в дека си. Понеже дековете, които ще се правят
на този турнир няма да са консистентни и няма да има достатъчно бройки от това, което ви трябва, бъдете наясно с факта, че трябва да играете всяка една карта, която има 2000 каунтър и всеки един блокър, който отворите от изданието. Като естествено 2000 каунтърите не мисля, че ще ви влязат в потреба да ги играете на полето, защото това ви е една от малкото и единствените защити, които ще имате. А иначе блокърите в повечето случаи са някакви без ефект, но след малко като почнем да разглеждаме всички карти и ефекти, ще ви кажа и някои от по-добрите блокъри кои са. Та започваме да разглеждаме най-полезните според мен карти от петото бустер издание, като съм ги разделил по цветове, започвайки първо от червено. Първият характер е Изуна, 3 за 4, 1000 каунтър, и ако на полето имате характер с 7000 сила и изиграете Изуна, той получава ръж, следователно може да атакува в хода, в който е призован. Сабо, 6 за 7, когато го изиграете, може да убиете до 2 характера на противника с комбинирана сила 4000 или по-малко, с което ще може да му убиете 2 малки блокъра или един характер, който има 4000 сила или по-малко, което никак не е зле. Чака, 5 за 6, 1000 каунтър. Ако сложите дон под него, може да дадете 2 реснати дона на ваш лидер или на един характер, което означава, че може да го изиграете и просто и така да дадете 2000 сила на някой ваш характер или лидер за по-силна атака. Бартоломео Кума, 2 за 2, 1000 каунтър. А когато го изиграете, може да убиете характер на противника с 2000 сила или по-малко, което означава, че той автоматично чисти малките блокъри на противника ви. Морлей, 3 за 5, когато атакува, ако има 7000 сила или повече, противникът ви не може да активира блокър, за да спре тази атака. И поради ограниченията в този вид формат, противникът няма да има много 2000 каунтъри и защитни евенти, следователно е почти 100% сигурно, че противникът ви няма да успее да се защити от тази атака. Линдбърг, 4 за 5, 1000 каунтър, когато атакува и има сила от 7000 или повече, може да убиете противников характер с сила 3000 или по-малко. Пак, доста добре служи за убиване на блокър. Fire Fist, евент за 2 дона. Мейн ефект е, т.е. го използвате само единствено във вашия ход. Давате на противников характер минус 4000 и ако имате 2 или по-малко карти в живота, може да убиете противников характер с 0 сила. Добре, този ефект малко трудно ще го използвате, но поне може да отслабите характера на противника достатъчно, че да го убиете. Тригърът му е изпълнението на абсолютно същия ефект, така че не е никак зле. Преминаваме на зелените карти с Virgo, 3 за 4, 1000 каунтър. Ако има дон на себе си атакува, може да убиете противников реснат характер за 3 кости или по-малко. Лоу, 1 за 2, 1000 каунтър. Може да трашнем този характер, т.е. от полето да го пратим на гробището и рестваме противников характер с кост 3 или по-малко. Следователно можем да реснем противников блокър. Дофламинго, 7 за 8, един от най-силните характери в това издание. По време на противниковия ход, или по-точно когато противника атакува, може да реснете един дон, след което си избирате и рествате противников характер с кост 6 или по-малко. Най-малко ще ви предпази от една атака на противника и то с силен характер, но трябва да оставите един дон задължително в края на хода си. Розинанте, първия блокър, за който искам да го водим, 2 за 1 е, има 1000 каунтър, но важното е ефекта му по време на противниковия ход. Ако някой от нашите реснати характери може да бъде убит, Розинанте поема удар вместо него. Тоест, може да си върши нормалните блокърски задължения, а именно да блокира нормална атака, или ако има ефект, подобен на този на Сабо, който ще ни убие някакъв характер, Росинанте поема ефект, което е супер. Пика, 4 за 6, демек статистики за ванила. В края на хода ни можем да реснем един дон и да го сложим активен. Също така, веднъж на ход, когато пика ще бъде унищожена, можем вместо това да реснем наш друг характер с кост 3 или повече, като по този начин защитаваме пика. Монет, 3 за 1, пак е блокър,
И най-хубавото е, че когато я използваме да блокира, можем да реснем противников character с кост 4 или по-малко. Следователно тя ще ни защити от една атака заради блок способността си и заради другото умение ще ресне друг character на противника, който може да ни атакува в същия ход, или пък можем да реснем блокър и на следващия ход ние да направим солидна атака. Whoever wins this war becomes justice е първият ни counter евент, за който искам да говорим. За 0 кост е, но ни дава 3000 сила, като трашнем карта от ръката си. Това е един от малкото counter евенти, които има в това издание, така че трябва да се играе задължително според мен. А тригърът е, че можем да реснем character на противника с 4 кости или по-малко. Charlestone, counter евент за 2 дана обаче, прави стандартното, даваме 4000 сила по време на битката, независимо на лидер или character. След това обаче можем да трашнем карта от ръката си и да си сложим 3 дона активни. Ако имаме други евенти под ръка, без проблем можем да го направим. Тригърът също е уникален, а именно, че можем да реснем лидерът на противника или негов character с кост 3 или по-малко. И още един counter евент, пак за 2, Beta Beton Meteora, който пак ни дава 4000 сила и можем да убием противников character, който е реснат с кост 3 или по-малко. Бих казал, че зеленото просто пръска от евенти. Продължаваме с синьото, Хатча, който е 6 за 7. Ако му сложим Дон, по време на негова атака, можем да върнем противников character с кост 3 или по-малко в ръката му. Отново, по този начин можем да се отървем от блокър и атаката ни да бъде успешна. Хина, 3 за 4, 1000 counter, on play, ако имаме 5 или по-малко карти в ръка, теглим една карта. Борсалино, 7 за 8, когато го изиграем, избираме противников character с кост 4 или по-малко и го слагаме най-отдолу на тестето. Бих казал, че е много добре, хем от блокър можем да се отървем, хем пък от някой друг силен character. X-Drake, блокър, 5 за 6, 1000 counter, който когато го изиграем, освен че ще е блокър, ще можем да погледнем 5-те най-горни карти на тестето си. Можем да ги подредим по начин, по който на нас ни хареса и да ги оставим най-отгоре на тестето, или ако не са хубави, можем да ги сложим най-отдолу на тестето ни. Hound Blaze, евент за 2 дона, мейн ефект е, който ни позволява да дадем на лидер или на някой character 3000 сила по време на този ход, а след това да сложим най-отдолу на тестето на противника някой от неговите characters с кост 2 или по-малко. Тригърът е, че можем да върнем character на противника с 3 или по-малко кост в ръката му. Не бих казал, че е много добър, но мейн ефекта обаче е супер. Кайдо, 10 за 12, той е секретка от това издание, следователно шансът да се падне е много малък, но пък за сметка на всичко е един от най-силните и on-play ефекта му е, че ако имаме 3 или по-малко карти в живота, можем да изтеглим 4 карти от тестето си, което в повечето случаи ще ни даде достатъчно каунтър за да оцелем, така че не е за изпускане, ако го пакнете естествено. Преминаваме на релалото с блокър Джимбе, 5 за 6, 1000 каунтър и по време на противника, ако имаме 10 дон карти на полето, Джимбе става с 1000 по-силен, следователно става на 7. Зоро Джуро, 3 за 4, 1000 каунтър. Когато атакува и имаме 3 или по-малко живот, можем да си добавим един дон от дон дека и да го сложим активен. Следователно пак това ще ни позволи по-бързо да си играем големите characters, особено ако играем с лидер, който е двуцветен и има само 4, а не 5 живот. Бепо, 3 за 5, когато атакува и имаме по-малко дон от противника, избираме противников character и му слагаме минус 2000 сила до края на хода. Бонекичи, 4 за 6, отново ванила статистика, което е супер, и когато го изиграем имаме 8 или повече дона на полето, два от противниковите characters стават с 2000 по-слаби. Юстас Кит, 5 за 6, 1000 каунтър, бих казал, че е най-добрият блокър за дела в момента, защото един път в нашия ход, ако случайно минуснем дон, т.е. върнем го в дон дека, заради умението на Кит, можем да си върнем един дон и да го сложим активен. When you're at sea, you fight pirates, Search event за един дон,
който ни позволява да видим най-горните 3 карти и ако имаме Strawhead, Kid Pirate или Hard Pirate да го добавим в ръката си, а другите да ги оставим най-отдолу на тестето. По принцип не бих искал да играя такива евенти, но в петото издание има страшно много от изброените архетипи, така че има много голяма вероятност да ги намерите. Тригърът е същия като Main Effect. Gamma Knife, Main Event за 2 дона, при който трябва да минуснете 1 дон и давате на противников character минус 5000 по време на хода. Тоест, пак може да ви бъде много полезно, за да изчистите някой голям character. Тригърът е, че може да си добавите дон от дон дека активен. Продължаваме с черното. Ро получи 4 за 6, поредният страхотен character с статистики за ванила и уникален ефект, а именно, че когато го изиграем, можем 3 от картите в траша да си ги сложим най-отдолу на дека и да убием противникови characters с кост 2 или по-малко и 1 или по-малко. Dragon Claw, още един от малкото counter евенти в изданието, за 2 дона, 4000 сила, напълно стандартно. И ако имате 15 или повече карти в гробището, убивате противников character с кост 4 или по-малко. Да, това е почти невъзможно в този формат, но съм го сложил просто защото наистина counter евенти са много малко. И накрая, но не на последно място, ще разгледаме жълтите карти. Amazon, 3 за 0, 1000 counter, обаче ефектът е много интересен, а то е именно, че по време на противникова атака можем да я реснем. Противникът ни си праща на гробещ най-горната карта на живота, но ако не иска да направи това, лидерът му или негов character ще загуби 2000 сила. Следователно, или противникът губи един живот, или му се проваля атаката, което е уникално. NL 7 за 7 с Rush и на всичко отгоре, веднъж на ход, когато ще бъде премахнат от полето, сиреч ще бъде убит или ще ни бъде върнат в ръката, или ще бъде сложен най-отдолу на тестето ни, просто можем да пратим най-горната си карта на живота на гробището и да го предпазим. Лошото обаче е, че ако има character Monkey D. Luffy на полето, този ефект става невалиден. Gedatsu 5 за 6, 1000 counter. Когато го изиграем, убиваме противников character с кост толкова или по-малко на неговия живот. Следователно, дори и в Raid гейма можем да се отървем от малък блокър. Eltor Counter Event за 1, който ни дава 2000 сила по време на атаката на character или на лидера, и ако противникът ни има 2 или по-малко живот, получаваме допълнителни 2000. Сиреч, само за един дон можем да получим 4000 допълнителна сила, като с Radical Beam или Barrier, което е супер. 200 милиона V Amaru, Main Event за 2 кост, който дава на лидер или наш character 3000 сила, и ако имаме една или по-малко карти в живота, можем да реснем противников character с кост 4 или по-малко. Тригърът обаче е страхотен и единствен в това издание, а именно, че можем да трашнем 2 карти от ръката си и да сложим най-горната карта на тестето в живота си. 30 милион Volt Thunderbird, пак Main Event за 2, който ни позволява да убием character на противника с кост толкова или по-малко от живота им, като тригъра има същия ефект. Та след като минахме картите с ефектите, трябва все пак и да спомена ванилите, понеже неведнъж всъщност казах нещо за тях. И бих казал, че в това издание са страхотни, защото имаме ванили 3 за 5, които без дон могат да атакуват директно по лидера, ванили 6 за 8 и за първи път май имаме ванила 8 за 10, което е бая силно според мен. Така че да, ванилите са доста полезни и просто ако нямате достатъчно неща с ефект от изброените до сега, може да сложите някоя друга ванила. Иначе отново трябва да спомена, 2000 каунтъри и блокъри, всичките трябва да ги сложите в дека задължително. Това бяха всички неща, които исках да ви кажа в това видео. Надявам се да ви е било полезно, да не съм ви доскучал и искам да ви пожелая късмет в това, което ще ви се падне в булстилите, късмет по време на игрите, дано да се видим на финала с някой от вас. Това беше всичко от мен. Чао и до следващия път.